Здравейте на всички! Днеска съм на близостната катерина, една свъртка съм по-точно на Междукръста, Бармук Баир и всъщност Абалска пътечка надолу. Не знам каква е тази пътека тук. Ето я. Може би отива горе към кръста. И сега, разбира се, ще се спускам. Днеска е прекрасен слънчев ден. Идеално е. О, да. Ще има тотален кеф надолу. Започва се. О, да. Готинко, готинко, с копченца има доста нещо. Опа, опа, тук беше дълбочко. Красива есенна природка. Еее, шумата! Колко готинко шуми отдолу под гумите! Ха-ха!
Их занес от листата. Кофтенца, беби! Ай, тук те дето го бяха мисля от това скоки. О, да! Откъде ми не стало? Зален голям скок. Уникално, уникално. Да се надишам на природа.
Три стълбички. Готско.